DOD. Тук с мен са... Кажете де? Здравейте, пичуи, аз съм пресол. Ого, тук някой съм прибил. Warpaint. Вижте какъв ми вече Sharpness 1, Breaking 2. А броната ми е Projections. Абе не знам и аз. Ето го с мене. Това е стрес, бе! Не си играем, бе, Габи! Има там един газ, много. Там отивам да бия един. Много няма никой. Ето го е там, така има един. Ето там така. Аз има малко. Точно така. Ячко, ти го забава. Каскаше, бе. Пресли. Ти го забава. Моса и аз го отивам да го изкиля. Чули? Целите. Не ли? Не, Юдика. Аз ще го направя. Не ме бие. Ти си по-силен в целенето. Аз имам стакове, бе. Аз имам стакове блокове. Само гледай да ме цели. Да. Защо ти казах, бе, Ачко? Какво ти казах и аз? Пресли! Ти си умрял. Да, знам. Мексикан, пресли. Последен път чекам. Охо, той се е закопал. Той така мисли, че стане. То пак тук си се е закопал, мисля, че се го оставя. Какво всички сте умряли? Гадността. Само... не, срез не умрял. Хеман, ти къде? Аз съм в игра. Убиха ма! Как мога да си позволя, бе? Ако искам, ако ни спалне на хубаво място, такова тревичка да оцеляваме. Хора, аз имам туалетна, ви играйте малко сами. Окей. Хайде да скачаме. Хайде, роди. Хайде, скачай бързо. Що скочи, бе? Естествено, карай се. Имаме си малко нещица, дето е работа. Само за деца. Оле, мамка му. Оле, да те уби. Убиха ли те? Не. Как го целнах един в задника, само да не повярваш. Ме никога няма да ме убият. Щом са на DOD скина, аз съм DOD. Истинския. Питайте ги всички, който иска да... Аз съм истинския DOD. Аз съм през. Само викавам силно. Тук си! Знам, че си тук! Дай, убих го! Оле, бошки! Убих един, дето е съд... Не! Кога? Няма да умрем, бе. Оле, аз убих целият дъма! Един цял дъма! Окей, аз съм... Кажи? Да. Цяло ли снимаш? Не, аз не играя в момента с този. Не, викам, цяло ли снимаш? Да. Изкилих го, изнасилих го един. Изнасилих го. Значи изнасилих един. Що? Аз ще на... Да, вие всички се махнахте, как ли пък не? Някакви на тебе, защото... Ой, аз да на тебе. Да, вие всички заминахте. Какво правим? Вече там. Тук си правя гръбен кош.
Не знам, но аз съм пред пълен сетен. Това ми е развалил пушки тящо. Съм аз. Не знам кой. Диоди се качва и ги отива и ги започва. Почва я тази да я убива. Оле, метах! Те така набързо. На тази... Бати, хакера съм! Бати! Умрях! Бях голям хакер! Сресен, знаеш колко голям хакер бях? Ало! Направо я хакнах една женица! Отиваме в... Къде отиваме? В Скайблок, окей. Не ми искам първо но... Как ли пък не? Оле, айде бе, пускай. Аз съм на survival. Чакайте малко. Лоби! Кой? Идвам в Скайблока! Това е всичко, което я можете на боксата. Ама от Скайблок, защото... някой бая нещици. Това е правил. Малко се плува риба, че е прекра... Кой? Не. Тя не знае. Сериозно? Да, сериозно. Орип. Беше Орип. Аз тук съм си направил много готино място. Аз ще копам някакви измери. Даже някой сложи на 100 Какво? Аз направих портал към Недъра. Да, не те лъжа. Так си баянщица в... И аз съм... Ти имам дъма кит, където е Efficiency 1, Ranking 1, Forcen 1. Не. Какво да правим? Това е на Пресли. Тук бая. Тук бая е готино. Пресли. Да. Ела отгоре. Ела с мен. Ела Пресли. Ела. Бръкни в този чест и си вземи някой, си вземи брона. Взимам ендерперла. Не ендерперли. Остави ги. Само броните взимай. Колко ти трябва. Само чест плет. Само чест плет нямаш, но имаш бая готини неща. Чакай сега. Някакъв чест трябва да ме взема някой. Ама чеките си. Чеки. Чакай. Кит какво? Така. Кит никога. Не, чакай, качай. Аз първо ти дам нещата, бе. Извън. Пресли, бе. Пресли, не. Аз първо ти дам нещата. Ето, те вече не разбраха. Я пак кажи. Ела ти му дам нещата. Добре, къде? Ето вън къде. Кошки. Не, ще търся, бе. Окей, свършихме животинки. Знаете, ти имаш такива неща, би само кит долу, Да, знам. някой да не даде. Няма да ме, ще ти много почна да искаш.
Не, кит. Кит PvP. Да. Напиши кит PvP и той ще ти даде неща. И тук да умрете, пак нищо няма да ви стане. Вижте, всичките си брони. Аз идвам в хомито. Чухте ли? Ало? Карайте, спря минета. И продължаваме. Аз съм Диоди, все още. Ай, чао! Да, и чао, и вече... Вече, добър вече.